Изложба «Видински орнаментирани плъстени килими» е подредена в музей Кръстатата казарма във Видин. За пръв път пред публика се представя колекцията плъсти, съхранявана във фонда на отдел «Етнография», който разполага с втората по големина в България такава колекция. Този вид не такани изделия са характерни за бита и културата на номадските народи от най-дълбока древност. Технологията на видинските плъстени килими не прави изключение от познатите начини за изработване на изделия от сплъстена вълна. Последните майстори от Видинско били от шишинци и работили до 1956 година, а в последните години упражнявали занаята предимно във влашките села, оттам са и събраните в колекцията експонати. До 29 април деца от няколко видински училища имат възможност да се запознаят с плъстенето на вълна, което е стара българска традиция. За първата група ученици от училището по изкуства бе изключително интересно да научат любопитни подробности за малко известния занаят и да наблюдават демонстрация на плъстене.